Здравейте! Тази година не спира да валят добрите новини за нашата кантора. Съдебни актове, съдебни решения, свързани с родителски права, свързани с неразбираемата борба и война от страна на отглеждащи родители да ограничават децата си от контакт с неотглеждащия родител. В настоящия случай две решения, свързани с всячески борби и усилия, едва ли не каузи на животите им на две майки да ограничат възможността бащите да виждат своите деца. В резултат на нашата работа изключителни усилия бяха положени, прецизни и обосновани, мотивирани. В резултат на всичко това имаме изключителен успех. Два съдебни акта, с които в първият случай изменяме едно споразумение, което е подписано между родители, изключително неблагоприятно, вредящо на интересите на детето, с изключително ограничен режим на лични отношения. Този режим на лични отношения се разширява осезаемо. Едно дете ще има правото и възможността да се радва и да общува и с другия си родител много по-интензивно. В другия случай един баща, който месеци не е виждал децата си, две деца, с съдействието на майката, вече ще ги вижда, тъй като имаме и там съдебен акт, като при временни мерки, изключително разширен отново режим постигаме, много бърз, светкавичен, така че няколко деца, в крайна сметка, в резултат на нашата работа, ще имат възможност да се любоват и да общуват и да се развиват в благоприятна среда, при добри условия и да общуват и с другия си родител и така да се чувстват по-пълноценни въпреки тяхната раздяла. Така че поздравления!